Сега ще ви кажа кои 3 метрики са най-важни, за да може съдържанието ви да стане вайрал. Махаме watch time. Това е краля, това е първо място, top of the top, великия. След това има още 3 метрики, които много ще ви помогнат. И ще ги комбинираме така, че да дадем ясни сигнали на алгоритъма, че има защо да ги бута по-напред и по-напред. Да започваме. Първото е коментарите. Коментарите сами по себе са най-златната метрика. Защото докато пишеш коментар на някой, ти му гледаш видеото и watch time ти се качва и коментарната секция се пълни и алгоритъм вижда ангажираност към тебе. И да ви кажа от мои наблюдения, една коментарна секция може да направи видеото вайрал. Има коментарни секции с повече харесвания от цялото видео. Но как да задържим хората в коментарите? Вечният въпрос. Първият метод е да направиш нещо леко грешно, странно, необяснимо за хората, защото в главата им остава: аз само ли видях какво се случи току-що? Я да вляза долу да проверя. И почват да четат, почват да коментират това, което се е случило. И като казвам леко грешно, наистина пред леко грешно. Не прекалявайте. Метод 2. Да дадеш тема на хората, на която ще могат да спорят. Важното тук е да не взимаш страна. Например, ананас върху пица, да го вдигнеш на тема, но да не казваш ти дали си за или против. Да правиш секс в киното, да кажем. iPhone срещу Android и още такива десетки теми, които може да проверите в онлайн блоговете, BG Mama и подобни Facebook групи, за какво най-често спорят хората и да ги вкарате в ваш формат. Но пак повтарям, битката трябва да е между хората в коментарите и вие не трябва да заемете страна. Не, че трябва да се харесате на всеки, просто така работи по-добре и не се занимавате вие да пишете коментари и да спорите с хората. Как да се справяш при негативните коментари? Няма какво да се лъжем, винаги ще имате негативни коментари. Няма значение какво правите. Да кажем, имах едно клипче, където купих 50 пици и ходих да ги раздавам на хората. Отдолу пак се намериха хора, които да ме спукат от хейт. Без профилна снимка или с някое котенце, това няма значение. Първо вие трябва да сечете, че тези хора са по-тъжни от вас. Тези хора живеят по-зле от вас и мнението на тези хора не ви е фактор по никакъв начин във вашия живот и няма да го промени по никакъв начин. И отделно, не им отговаряйте. Вие трябва да си направите такава аудитория, че когато видят някой да ви напада, да скачат вместо вас. Това ви е вашата цел. Ако искате да създавате ангажираност, не да се занимавате с хейтърчета, които нямат какво да правят. А и да не говорим, че това също помага на алгоритъма. 3. Припознаване, както говорихме преди 2 модула. Това става с неща, които са ти се случили на тебе. Така може да го кажеш най-автентично. Защото каквото се случва на тебе, най-вероятно се случва и на други хора. И да кажем, може да е смешна ситуация, да е тъжна, някой да ви е сбоцал или неща от ежедневието, които се случват на всички, най-нормалните неща. А формата за това е съвсем прост визуал. Хващаш си телефона така пред тебе и почваш да говориш напълно естествено. Това придава едно познато усещане на хората и те като се припознават, може да напишат в коментарите нещо по темата и най-вероятно ще го направят. Макар че повечето част от аудиторията са пасивни, както вече знаете. И естествено, отговаряйте на коментарите поне на първите 30. Защото това създава усещане на хората, че те имат някаква връзка с вас, могат да достигнат до вас и трябва да направите коментарите да станат интересна секция, интересна зона, да отговаряте по различен начин, по нестандартен, да може да ви върнат отговор по някакъв начин. Да гледате вътре просто да става място, на което може да си обсъдите всичко. 2. Най-бързия растеж е споделянето. Защо е най-бързия растеж? Защото това, когато някой ви сподели видеото, той го изпраща към нова аудитория. За да го изпрати, видеото трябва да е много полезно, много забавно, много кринч или естествено най-важното много relatable. Relatable означава да се припознаеш в него. Просто в хората в главата им трябва да остане мисленето: мале, това трябва да го покажа на Вера, това трябва да го метна на някой, на приятелката, на гаджето. Мале, това направи този човек преди седмица, дай да му покажа какъв е. И такива неща. И номер 3, запазване на видеото. Това работи особено добре за съдържанието, което е за обучение. Или да даваш съвети, да показваш неща, които току-що си научил, такъв тип съдържание.
Когато го запазват, това дава ясен сигнал на алгоритъма. Това видео е важно за хората, те искат да го гледат отново и алгоритъма накрая награждава вас, защото някой ще се върне в платформата, за да види това видео. И такива видеа растат с времето. Не са до 24 часа или до 48 часа, както по принцип е watch time на едно видео и после да спира. Ако е видео с call to action, призив за действие, което показва запази това видео за после или коментирай еди с какво, за да получиш нещо безплатно и коментарите не спират и сейфанията не спират. Хората сме прости създания. Ти трябва да му кажеш накрая, запази си го, той сам няма да сети. Повярвайте ми, дори да му е най-важното нещо. Няма да се сети, ако не му го кажеш. Или изпрати го на приятел. Ако не го напишеш, няма да сети. Може би. Но когато им кажеш да направят нещо, го правят. Така че просто бъдете ясни с хората. Тоест, какъв е ключовият момент от това видео? Watch time не е достатъчен, за да направите видео, което да гърми седмица, 2, 3, месец поред. Имам видео от преди 5-6 седмици, може би, което е качено, ще ви излъжа, което до ден днешен получавам десетки харесвания на него. Всеки ден по 100, по 200 нови харесвания и по 10-20 хиляди гледания на ден. Вече сигурно е събрал 300-400 хиляди гледания. И това може да е и вашето видео. Просто, освен watch time, гледайте начини да го запазват, да го споделят и да пишат коментари. Ако успеете да направите трите заедно, няма причина алгоритъма да спре вашето видео да се разпространява.